Какво представлява обучението за реклама в Google Ads при нас? Казвам се Христо Митков и съм тук да ви помогна да бъдете по-успешни при дигиталната реклама. Занимавам се с реклама и продажби от 2005 година и съм помогнал на повече от 2000 души да бъдат успешни в интернет. Първо, това обучение е предназначено за заетите хора, които искат за кратки срокове да получат максимално и практика, и теория. Това обучение е за хора, които нямат възможност да участват в продължителни курсове, да пишат много домашни, да се явяват на изпити, да попълват тестове и така нататък. Постарали сме се да бъдем максимално гъвкави, като успяваме в рамките на 10 дни да осигурим индивидуално обучение според нивото на конкретния човек. Преди да проведем обучението, провеждаме кратко събеседване, в което се запознаваме с вашите индивидуални цели и с вашето ниво, т.е. с вашия опит. Дали сте работили с агенция, дали сте работили самостоятелно, от колко време се занимавате с този вид реклама и така успяваме да калибрираме задачите и програмата, която е за вашето индивидуално обучение. Така сме максимално полезни и се работи по същество, без излишни теории и без излишни задачи. След като определим списъка ви с задачи, от вас се очаква да работите не само по време на обучението, но ви се дават домашни задачи. Имате домашна работа, която се определя срок, най-често една седмица. Работите по тези задачи, след това обсъждаме, ако има допълнителни въпроси, ако има какво да се донадгради. Едва след това взимаме нов допълнителен материал, когато се уверим, че вече това нещо го разбирате и го правите. Така успяваме с 2 дни и една седмица упражнения между двата дни да бъдем максимално полезни и оптимално използваме това време. След провеждането на обучението, ако е необходимо, може да направим допълнителни срещи, за да разгледаме вашия прогрес, да видим как сте развили вашите рекламни кампании и ако има нужда да се направят още корекции. Не губете ценно време и пари за скъпи експерименти. Запишете се за нашето индивидуално обучение. Как да го направите? Просто кликнете върху линка в описанието.